Качамакът – храна на народа. Качамакът е важна част от бита на балканските народи. След навлизането на царевицата в Европа около 1500 година, приготвянето на качамак като бърза рецепта за заместване на хляба намира своето място и в бита на българите. Тъй като освен за трапезата, домакините трябва да се погрижат и за нивата, животните, децата, водата, огъня, не е изненадващо, че баба Мине готви шпиковано филе с дресинг от песто и каперси с гарнитура от грахово пюре и пиширно яйце, а качамак да се готви бързо и питателно все още е приоритетна задача, а качамакът е освен много вкусен и доста полезен. Една порция качамак осигурява 25% от дневното количество фолиева киселина, 20% от витамин В, както и 1/6 от необходимия B3. Приготвя се от царевично брашно или царевичен гриз. В различните краища на страната има и различни рецепти за качамак. Ние в трите гозби варим гриза при непрекъснато бъркане. След това го разтиваме, за да изстине и да може да се реже на парчета. Поръсваме с натрошено сирене и поливаме с разтопено краве масло и червен пипер. Така се получава вкуса, който толкова много харесвате и търсите на нашата топла витрина. Заповядайте в трите гозби!